Подаване на Хесус Навас към Негредо! 4-0! Самир Насри! Сити няма намерение да спира. Задава се истинско унижение за червените дяволи. Грешката бе на Астиянки. Вижте колко бързо топката стигна до Самир Насри. Изключителен пробив на Хесус Навас и асистенция за него в първото му дерби на Манчестър. Негредо остана под топката, но тя попадна на абсолютно непокрития Самир Насри. Катастрофално представяне на Манчестър Юнайтед в защита. Ето и реакцията на Венсан Компани.